inače za превода си на книгата Гуи Кривера, искам да уверя всички, които не са чели все още Миленко Ергович, че наистина имаме среща с един забележителен писател. Той е толкова продуктивен, че мислих си, може би само Балзак е имал тая продуктивност. Той е същевременно с толкова мощно въображение, направо невероятно. Той е с такова чувство за хумор, оригинално, балканско, и той също по един страхотен начин, неговите книги са структурирани, архитектониката им е изключителна. Неговите герои, тук гъмжи от герои, и същевременно всеки пасаж на всеки епизодичен герой, всеки епизодичен герой е представен така ярко, че той самия представлява някакъв главен герой за момента. И всичко това е просто невероятно, как може да бъде структурирано, организирано. И разбира се, не на последно място, пак чувството за хумор. Гуи Кривера, да, след Сараевско Малборо, беше първата книга, която излезе, и не е дължим на Митко Новков, който заедно с някаква делегация от Сдружението на българските писатели са били в Загреб. Той донесе няколко книги от хърватски писатели, някои от които също бяха издадени. Аз прочетох Гуи Кривера и толкова много ми хареса, че реших да помоля Русанка, която ние се уважаваме помежду си, нали? Той беше все пак неин автор, и казвам: Русанка, ще ми разрешиш ли? Русанка се съгласи, и не само се съгласи, но тя беше и редактор на книгата. Самата книга я превеждах на резидентска програма в Сараево, което не само на мен, но и на двете мои колежки, които също бяха изкараха по един месец в Сараево. Това особено много ни помогна, и особено бих казала на Рада, защото това тук е цяла една вселена, която ако малко от малко нямаш представа, само ти е литературна представата, трудно ще се справиш. Ние помежду си, ето, Русанка беше редактор на Гуи Кривера, аз бях редактор на Мама Леоне и на Орехови двори, така че мисля, че вече така проправихме пътя на Миленко Ергович и показахме с тези книги колко голям писател е той, и как наистина, и че наистина има бъдеще в България и ще намери своя голяма читателска аудитория. Що се отнася пак до превода, ще се върна малко. Аз мисля, че Русанка каза, че е предизвикателство, но четейки Миленко Ергович на хърватски, ти имаш... Той е, между другото, и толкова вълнуващо е всичко в неговата проза, че ти бързаш, препускаш, и си мислиш, че е много лесно после всичко това да се излее на български, което си е чиста лъжа, и се иска голям кураж, особено при всички книги, но особено последната, която ми е много приясна с редакцията си. Иска се не само способности, но иска се огромна ерудиция, и се оказва, че е адски трудно, според мен, Миленко Ергович никак не е лесен писател за превод, както изглежда на пръв поглед, когато го четеш. Затова аз се възхищавам от преводите на моите две колежки, защото наистина така в дълбочина съм навлязла и в самите книги, в текстовете и в тяхната работа. Просто съм видяла тяхната невероятна гъвкавост да се справят с всичко това, което е много трудно да се получи на български.
Ами, аз съм третата, която влиза в света на Миленко Йергович, след Русанка и Жела. Те много спомогнаха аз да го открия като автор. Разбира се, знаех за него, нещо бях чела, но техните преводи, техните книги страхотно ми харесаха. И когато прочетох Орехови двори, се влюбих в книгата, но разбира се, голям страх изпитах, защото то си е страшно от всякъде, като го погледнеш. И това, което каза Жела, аз никога нямаше да се впусна в тази авантюра, в това невероятно приключение, което беше превода на Орехови двори, ако не беше подкрепата и на Жела, и на Русанка. И разбира се, аз също ги попитах, поисках разрешение, дали мога да, така, дали те не биха, някой от тях не би искала да преведе книгата. Те ми дадоха това разрешение, за което страхотно съм благодарна. И оттам нататък започна трудното. Трудното, но и красивото, защото влязох в един свят, който си мислех, че познавам. Когато навлязох, се разбра, че ми се откриват други някакви дълбочини, за които не бях подозирала. Дълго работих книгата, четох я първо и с, както спомена Жела, и аз бях на такива програми за творчески престой и в Сараево, и в Сплит, което страшно ми помогна да разбера тези говори. Някак си местните говори, сараевския и далматинския, те не могат да се преведат на български, защото какъвто и бургаски диалект да измисля примерно за някакво далматинско понятие, той няма да навежда към Далмация, той ще си навежда към Бургас, нали? Така че тези местни говори, те не могат да се предадат чрез никакъв диалект, поне според мен. И единствената възможност на преводача е да разчупи с разговорната фразеология, нали, някакси, да има някаква пластичност, гъвкавост и изразителност на речта. А останалото за този акцент, чисто местен, с една или две думи, които може би да се въведат от оригиналния език, просто за цвят и за вкус. Всичко това беше много трудно, но аз имах огромното щастие, съдбата ми го поднесе това, да се запозная с прекрасни хора, прекрасни специалисти, поети, писатели на тия две места, които ми бяха първите консултанти. След това, разбира се, големия ми консултант и голямата опора за работата на тази книга ми беше Жела, с която прекарахме 7-8 месеца в някакъв много интензивен контакт върху прозата на Миленко Йергович. И вече накрая, отначало аз не смеех да го питам. Страхувах се да го питам за едно, второ или трето нещо, за което имах нужда от някаква помощ, обяснение, допълнение на смисъла. Не смеех да го питам, защото се притеснявах той да не си помисли колко много не знам. И дори колеги от Сараево и от Сплит, които ми казваха, ама ние можем да те запознаем с него. Аз казах, още не съм готова, нека да стана готова и тогава ще се обърна към него. И наистина вече в последната фаза, когато вече бяха големите въпроси към автора, не тези, които можеше да ми ги обясни всеки местен човек, тогава вече започна интензивната кореспонденция с Миленко и той наистина също ми оказа голяма помощ. Така че за един такъв превод на едно такова голямо начинание, от което аз много исках да скоча, и скочих, но затворих очи и много се страхувах, когато скочих. Много ми помогнаха всички мои колеги, приятели, подкрепата. Много пъти сме седяли на кафе с Жела и с Русанка и сме обсъждали така ли да бъде, иначе ли да бъде. Някои фрази за заглавието също много обсъждахме. И разбира се, и подкрепата на издателство Летъра, което
се довери на моето предложение за, да, да издадем тази книга, което имаше търпението да ме изчака за всичките тия неща да се случат и накрая да издаде в един хубав вид, много хубав според мен вид, тази книга. И се надявам, че тази книга наистина, както каза Светлюш, тя кара, освен естетическото удоволствие, освен емоционалния вихър, в който понася читателя, тя дава страшно много познание и разбиране за всичко, което ни се е случило. И така, завиждам на читателите, които те първо ще я четат. Благодаря ви. Благодаря много на преводачките. Преди, както казах, това е една неформална среща. Знаете, утре е официалното представяне на книгата. В един разговор с Миленко имате възможност да го питате сега в тази неформална обстановка, тук в Перото, знаете, кафето на писателите и читателите. Всичко, което искате, аз искам да му задам един въпрос и предлагам накрая да го помолим да ни прочете нещо на някои от разказите на хърватски език, за да чуем неговия глас. Да? Имаме ли? Не знам. Нямаме. Да. Е, лошо, тогава ще трябва да... Да, може някое стихотворение, за да чуем... Добре. Окей, да проверим. Преди това, аз ще искам да задам един-два въпроса на Миленко и после вие, както казах, имате думата, преди да чуем неговия авторов глас. Защото всъщност да, той започва като поет, първата му книга е поетична. И така, много да видим дали ще...